хепатит сред бежанците в лагера в Хармали. 5-годишно дете е в Хасковското инфекциозно отделение. Учителка от Димитровград е сред малцината получили шанс да влязат в Европейския център за ядрени науки ЦЕРН. Пропуск за всички мачове на баскетболен клуб Хасково 2012 получиха децата от дома Сен Златаров. Добър вечер, дами и господа, вие сте с новините на ETV. Трима са ранени при катастрофа между лек автомобил и каруца. Инцидентът стана на пътя между димитровградските села Горски извор и Светлина. Каруците са се движили няколко в редица. Те били настигнати от автомобила, който не успял да намали и се блъснал в едната от тях. Моите коня се подплашиха и аз гледам да ги кормувам, да не ударя отпред някаква кола. А не бяхме пред ние. Чак, нех тя да кажа. Да. И като се качих нагоре, обръщам се, гледам само една кола, дето се обърнала на таваня. И някой от нашите пак викат, че умряха и аз се ошашнах. Оставам конети и се връщам, гледам майка и татко, излизат от храстите. А болния, който е брат ми, е той беше простиран на асфалта, на багажа, къде е станало това. Точно бяха зад мен хората, колата как направо се чувства блъсък. Като се обърнах, видях една кола как е така се търкаля, пушеци, парцали, прах и огън даже излиза от нея. Коня са под плаш кобилата, едва ми да ме спряме, ще да натрепи и нас. Спряме, не след това видях. Слезнахме и набегом направо отидаме да видим какво става, нали, дали има жертви. На жената брат е ранен, Шурето, нали, той не е добре момчето. Дялото малко ранен и бабата. Трима пътници от каруцата са откарани в болница, състоянието им е стабилно. Неизвестни лица са проникнали в зала за управление при бедствия и аварии в Димитровград, съобщиха от прес-центъра на МВР. Повредено е цялото имущество на бомбоубежището. Залата за управление при бедствия и аварии, която се намира на улица Панорамен път, е построена през 1954 година. Тя е била предвидена за укриване на населението в случай на бомбена атака. Бомбоубежището е собственост на община Димитровград и се използва и до днес. По информация на МВР, крадците са проникнали, като са изместили камък, който подпирал незаключена метална врата. Запознати обаче твърдят, че апашите са разбили поставения сот. Без значение как са проникнали, престъпни са нанесли големи поражения на техниката вътре. Увредено е цялото имущество, електронното табло, както и разпределителното. Има поражения върху съобщителната мрежа, указателните табла, филтровентилационните уредби. Негодни за употреба са и дизелов агрегат, ВИК инсталацията, туалетните казанчета и кранове, както и 11 телефонни апарата. По случая е образовано досъдебно производство. В навечерието на професионалния празник на българската полиция 8 ноември, денят на Свети Архангел Михаил, директорът на областната дирекция в Хасково, комисар Петю Петров, поздрави служителите на областната дирекция на МВР Хасково. Той им благодари за труда, волята и решителността и за приноса на всеки от тях за организиране и неутрализиране на криминалните прояви в областта. Във връзка с професионалния празник на българската полиция, със своя заповед комисар Петров отличи началникът на районното полицейско управление в Хармали, главен инспектор Гроздан Крушков и старши инспектор в управлението Пламен Петков. С писмена похвала той им благодари за неуморната им служба и принос във връзка с подготовката, организацията и последващите действия, свързани с реда и сигурността на временния бежански център в Хармали. 5-годишно момиченце от бежанския център в Хармали е с диагноза хепатит А в Хасковската болница. То е настанено в инфекциозното отделение заедно с майка си. Заради болестта от регионалната здравна инспекция е разпоредена пълна дезинфекция в бежанския център в Хармали. Детето е дало положителен тест преди няколко дни. Диагнозата е потвърдена и с Елайджа тест. Момиченцето е в добро състояние, съобщиха от инфекциозно. Хигиенните инспектори са поставили под наблюдение семейството на детето, в което има още две деца. Дезинфекцията в лагера трябва да бъде направена от специализирана фирма. От Рези и Хасково вече са изпратили запитване до Здравното министерство за търсене на вариант всички деца в лагерите на наша територия да бъдат инжектирани с гама глобулин. Той помага за изграждането на по-добър
по-добър имунитет. Сега само в лагера в Харманли от близо 1200 души над 300 са деца. Хасковската болница има възможност да приеме поспешно 150 души при възникване на епидемия. Леглата вече са подредени в празни помещения над инфекциозно и над нервно отделение, съобщиха от ръководството на болницата. Хасково отново иска вода от язовир Търкиец. Това стана на днешното общо събрание на ВИК асоциациите, на което бяха приети генералните планове в сектора. Предложението на експерта по ВИК в община Хасково Красимир Герджиков е да се заложи в инвестиционната програма проучване за допълнително снабдяване на областният град от Търкиец. Според него трябва да се направи актуален анализ на водата, да се проучи възможността за изграждането на пречиствателна станция, както и за възстановяване на разрушения на места водопровод до града. Хасково се отказа от водата от язовир Тракиец от преди около 7 години. Причина за това бе високото съдържание на манган. Построена бе сграда за пречиствателна станция, но съоръжението така и не бе довършено. През годините на няколко пъти имаше осигурени средства, които обаче все не пристигаха. Постройката се руши, от водопровода до Хасково на места вече са изчезнали. На днешните събрания в областна администрация асоциациите по ВИК Хасково и ВИК Димитровград приеха регионалните генерални планове на ВИК системите и съоръженията на териториите на двата ВИК оператора. Те бяха председателствани от областния управител Кадир Исов, който е и председател на ВИК асоциациите. На заседанията присъстваха кметове от областта, ръководителя на проекта регионални планове за водоснабдяване и канализация на централен регион Лоран Фан от консорциум Сиорека Франция и експерти от СЦЕ Франция, Аркади Инженеринг ЕОД и Хидропроект София ЕОД. Запитвания за качеството на въздуха в Димитровград отправи към РИОС и НЕОХИМ кмета Иво Димов. Той настоява да бъдат оповестени точните причини за наднормените емисии на азотни окиси в атмосферата. Освен това, кметът държи торовия завод да даде отговор какви мерки са предприети за отстраняване на проблема и в какъв срок наднорменото излъчване на азотни окиси ще бъде преустановено. От директора на РИОСВ пък кметът изисква информация за резултатите от проверката на екоинспекцията в завода. Дали ще бъде санкциониран и има ли предписание и срокове за преустановяване на изпускането на отрови във въздуха, и Вадимов настоява и за официален отговор на въпроса дали в периода на възникване на технологичния проблем в НЕОХИМ до момента съществува ли опасност за здравето на населението на Димитровград и разположените в близост населени места. Има ли необходимост от предприемане на някакви предпазни мерки, пита още градоначалника. Както ЕТВ вече ви съобщи в началото на седмицата, заради технологичен проблем в торовия завод, въздуха на Димитровград бе замърсен. Учителка от Димитровград е успяла да посети едно от най-интересните и загадъчни места – Европейския център за ядрени науки ЦЕРН. Пътуването на Таня Генева до Швейцария станало възможно благодарение на програма за обучение на български преподаватели в централата на научния център. Таня Генева преподава физика в училище Любен Каравелов. Тя заедно с още 38 учители от цялата страна имала възможност да замине за ЦЕРН по програма на Министерството на образованието и науката. Част от комплекса е големия адронен колайдер или ускорител на частици, който Дан Браун описва в книгите си. Чрез него учените се опитват да докажат съществуването на така наречената божествена частица и да открият как е възникнала материята. Мисията на физиците е да разберат как е възникнала материята. Какво се случва с материята и с антиматерията? Защо се вижда само 4% от Вселената? Ако си представим Вселената, огромната Вселена, която е, да кажем, 100%, в момента на големия взрив нещо се е случило. И от този момент нататъка се е получила материята. В ЦЕРН работят около 10 000 учени от 100 държави. Те се опитват да докажат съществуването на Хиггс бозона, което ще помогне да се разбере как за части от секундата преди повече от 13 милиарда години е възникнала Вселената. Оказва се, че в създаването на адронния колайдер са участвали и българи. България има много силно участие. Искам да кажа, че ние трябва да бъдем горди от това наше българско участие, защото група физици от България разработват CMS детектора и благодарение на тези свои разработки спомагат за установяването и за регистрирането на частицата. Още за преживяванията на Таня Генева в Швейцария и любопитни факти за най-голямата лаборатория по физика гледайте в рубриката «Актуално интервю» веднага след новините.
Пропуск за всички мачове на баскетболен клуб Хасково 2012 получиха всички деца от дома Сен Златаров. Поканата им бе дадена от баскетболния клуб, заедно с тениски и хранителни продукти. Очакваме една наистина силна агитка от децата от дома Сен Златаров, казаха от клуба. Спортният директор Станислава Станкова връчи пропуска за всички домакински мачове на отбора на директора на дома Невена Желяскова. Жестът е чисто благороден. Искаме да приобщим тези мили деца към спорта, да им се подаде ръка, да усетят, че не са учелници, а напротив имат топлина и за тях. Аз съм много развълнувана и да ви кажа така, от вчера събирам сили, смисъл да изясня за себе си точно емоционално какво означава това за мене. Разбира се, много съм щастлива, че сме тук сред тези деца и искам на тези деца да покажем, че някъде в тях, в техните сърца, души и в тяхното мислене има място за спорт. И ние искаме да им дадем тази възможност, разбира се, безвъзмездно и безплатно. Ако желаят да спортуват, ако желаят да станат част от нашето общество, ние сме готови да ги интегрираме. Освен че ще могат да ходят на мачове на Хасково и да тренират в школата безплатно, децата получиха тениски с логото на отбора и хранителни продукти. Едно от най-старите читалища в Кърджали, Родопски фар 1938, се руши и вече е опасно за стотиците деца, които ежедневно го посещават. Сградата се нуждае от основен ремонт, а през 2010 година общината е изготвила и одобрила проект за реконструкция, но пари няма. Същият е и отговорът от Министерството на културата, до което са били изпращани множество писма с искане за отпускане на средства. Сградата на читалището Родопски фар 1938 в кърджалийския квартал Гледка е в трагично състояние. Фасадата се руши, а ремонт не е правен от десетилетия. Преди няколко години общината отпуснала пари само за ремонт на покрива. Вътре условията, при които репетират деца и възрастни от двата танцови състава към читалището, са ужасни. Подът се тресе като при земетресение, а по стените има течове. Читалището е такова, че ме е страх някой път децата да ни пропанат долу в мазето. Пола целия с ролей, с кърца, изгнили, покривите ги няма никакви. Парите не стигат и няма как да си позволим, видяхте. Имаме климатици, но те стоят само за кръста. Нямаме средствата, нямаме възможността просто да пускаме до грамата е в окаяно състояние. Пускаме климатика, работи 10 минути, стопля с залата, но след това все едно не е включвано абсолютно нищо. Въпреки това, ентусиазмът на самодейците, опитващи се да съхранят автентичния български фолклор, не стихва и след всяко участие те се завръщат с медали. Не сме преклонили глава и да кажем не, ние в такива условия няма да работиме. Напротив, повече сме амбицирани, правим си редовно репетициите и където да сме ходили, като чуят ансамбъл Тракия, ансамбъл нашия, който се води като читалище Родопски фар, всички на ръкопляска. Това крило на читалището пък, което било затворено заради пожар през 1990 година, е пред срутване, а наоколо често играят деца от близкото училище Васил Левски. В момента се намира в нещо уникално, което не знам дали го има някъде другаде в България. Значи това е бивш киносалон на читалище Родопски фар, който е изолиран просто, нали, за безопасност. И се надявам, нали, мечтата ми е един ден да играем тук на тази сцена. Читалището вече има одобрен от общината проект за ремонт и реконструкция на стойност 2 милиона лева. Предвижда се тук да бъде изградена голяма репетационна зала, а отвън голяма външна сцена с амфитеатър. Пари обаче за сега няма, а общината и Министерството на културата си прехвърлят топката. Така са направени законите ли, не мога да си обясня, но хората си в правото, значи едните напрепращат, нали, към община Кърджали. Община Кърджали казва, ние нямаме пари, нали, което ние го разбираме. Опитваме се по европейски фондове, нещо, някаква организация, каквото и да ни помогне нещо. Проекта го видяхте, имаме го. В същото време те казват, вие сте градски район, обърнете се отново към общината. Ако бяхме един селски район, пари могат да се намерят, може да се отпуснат. Апелираме и към Министерството на култура и на общината да ни обърнат внимание, за да може читалището да добие вид и да нямаме тези страхове, че може да се случи нещо с някои дете.
След няколко дни читалището ще отбележи своя 75 годишен юбилей, но атмосферата не е празнична, а големият юбилейен концерт вместо тук ще се проведе в сградата на театъра. Екип на ITV се натъкна на едно от бижутата на Димитровградска община, за което много малко хора знаят. Църквата Света Богородица Рождество в село Голямо Асеново е построена през далечната 1873 година, а след реставрацията си лятото се е превърнала в една от най-красивите сгради в Димитровградска община. Вижте малко повече за историята на храма в следващия репортаж. Църквата Света Богородица Рождество е построена през далечната 1873 година, а до 1956 е била действащ храм. След това обаче затваря вратите си за посетители и започва малко по малко да се руши. Падат стените, рушат се фреските. Лошото състояние на сградата стига до там, че хората от селото си вързват животните в двора на храма. След 1956 година се изоставя. И беше този, къде гледате, където тази част средната бе паднало. Никакви иконостаси, тук иконостаса, тези изографисани снимки, картини не съществуваха, всичко беше гол камък. Сега обаче визията на храма е напълно различна. С помощта на актитора Митю Вълчев и хората от селото той е възстановен. Оригиналната външна архитектура на църквата е запазена, интериора обаче е ремонтиран. В двора на храма е запазена и плочата с наименуванието му, а единственият оригинален стенопис, останал от 1873, е ето този. На него са изборени имената на тогавашните титори на църквата. Сега тя се радва и на голяма посещаемост. Църквата е посещаема, идват от Димитровград, от всякъде, от цяла България, особено хората от Голямо Асеново, които са в София, в чужбина, като се върнат, винаги се посещават църквата. Църквата е отворена за миряните всеки ден, а литургиите обслужва радиевския свещеник отец Христо. Тя е един от най-красивите храмове в Димитровград, твърдят с гордост хората от селото. Най-малките зрители на театър Иван Димов ще могат да гледат новия детски спектакъл «Румцайс» по приказката на Владислав Четвъртек. Премиерата на постановката ще бъде утре вечер от 18 часа, а от театъра са предвидили и неделно представление от 11 преди обед. Драматизацията и постановката на «Румцайс» са на Ева Кисьовска, а актьорите са добре познатите на децата Петър Влайков в ролята на «Румцайс», Силвия Предова, Димитър Атанасов и Катя Брамбарова. За музиката се е погрижила Нели Лозарова, сценографията и куклите са на Вирджиния Петкова. Вземете си ножовете и отиваме към Ржахолец! Отиваме към Ржахолец! Шефе! Нападение на вражески субекти? Не! Отиваме за гъби! «Румцайс» е приказка за това как добрият обощар се превръща в добрия разбойник. Темата за малкия човек, който се изправя срещу голямата власт и се бори срещу неправдите, не е чужда и на родителите. А целта на постановката е да научи децата да се борят за правата си. Отиваме за гъби! Гъби ма на търки! Гъби ма на търки! Ако няма гъби, ще берем шишарки! Вчера пиесата «Румцайс» се изиграва предпремиерно пред деца от детските градини, а освен утре и в неделя, публиката ще може да я види още два пъти на сцената на театър Иван Димов този месец. Такива бяха новините от днешния ден. Останете с програмата на ITV. Новинарски екип желая хубава вечер!